Добре, охо, гледай само самолети. Италия, Русия, там, това е Дания. Да, ние като централна Америка. Балканите не са заразени, така че имаме къс. Чакай, да, виж, ето не сме заразени. Точно ние. Италия заразена ли? Чакай сега. Комарите, защото в, нали, в Африка има много комари. Така, тук студеното време е Русия. Така. Това не знам. Това май от такива. Това е за всички климати, добре. Гледай какво става. И не са почнали още антидота, 0%. Чисти си. Супер. Западна Африка. Май в Канада отидохме. Да, в Канада сме. Да. Дано не измислят антидот. Не, то ще забележа, то е ясно. Ето. Централна Америка работи за антидоти. Гледай, с всичко, което... Я направи такива... 2 милиарда заразени. Бързо трябва да направим, да го разширим по-бързо, да се разпространява. Аз трябва да... Значи, моята тактика е да заразя всички и после да ги трепа. Нали симптомите. Не, ама ти така като помниш последните вече са чекали. Какво е това? По вода и по въздух. Нали? Екстремно. Така. Тук сега ще апгрейдваме Карибите. Мрете, учене, мрете. Има още държави. 1%. Тюр. Окей. Да не стигне. 4 милиарда. 4. Не са 4 милиарда. 4 билиона. Какви билиона, бе? Ето ги милиард. Сега ще станат 5 хиляди милиарда. 5. Снизинг. 88 деня! Дай пеже! Блянк сме ти. То му бързо ми даде някакво. Са бам! Бам! Аре по птици, защото... Да. Не, чакай, abilities. Това за всички климати. Мрете, учени, мрете. Ключни, бе. Не, да. 3%. Това кланк може да се окаже късметлия, бе. Много яка игра. Това за птиците. За птиците ще почвам да ги кълват. Русия. Те, нали, пакат. Не, то... Нали има птичи? Как мислиш, че птичи вирус стане толкова опасен? Той подобно на птичи вирус е. В антидота снизу. Глей, тези симптоми всичко са много. Да. Много е, между другото. Обаче на вирус много бързо всичко се апгрейдва само и това. Виж, вече държавите са червени. Почти цялото население на света е заразено от кланка. Гренландия, всички държави са заразени. Нито една жива, няма нито един жив човек. Право. Има малко. Малко, ма те са и тук, ама те са заразени са. Не знаеш. Да го направи. Сега да ги... Чакай сега. По плъхове. Не е това за топлото време. Да. Това е по слънцето. Ако е по слънцето... Сега... Чакай сега, да стане всичко червено и ще почнем ги трепа. Сериозно работят в антидота вече. Гледай, това всичко само бе, брат. Спокойно. Ето, сега почва. Ти може си просто, ти може си. Ето. Швейцария започва да се руши. Англия какво прави? Кланк направо. Гренландия по-малко. Някой май има анархия. Вече май някои държави са в анархия, не знам. Какво представлява анархията? Ще ти обясня после. Развържи ме. 2016.
Да, 2016. Добре, сега почвам да трепам. Така. Това. Две. Това. 5 дена. Това. 5 дена. Мозъка. Ще видим. Така. Тук... Добре за сега, трансмишено, не той сме. Почти целият свят е в червено. Ето тук, само И е тук. Не, там са много малко хора живеят в тези места. Ето това, гледайте само. Гледайте, това само съвременно. Ето това. Това много ми харесва, че сами се... Явно човешкото тяло. Къде беше? Това не знам. Днес ще ни покаже, но... Както и да е. Така, гледай. О, виж грела. Трябва почва ги трепа, обаче ми трябва да не... И какво е това? Кое? Ей, това да изглежда като пари сега. Кое? Изглежда сякаш бяло. Това И са тук дете светлини. Това светлини. Дай малко да забързам. О, 51% кюрне! Да не успеем. Стига, бе, няма ли нещо топ грене? Не стига деня. Няма живи хора. Мисля, няма незаразени хора. Хай сега ги трепи. Добре, ма сами трябва да нямам деня да се отгрени. Има. 75%. Ще забавя. О, не, виж. 85. Ох, да не успеем. Ако не, няма нищо. Ще в другия клип да не спечелим. Да, ще сгубим. Какво да се каже? Това ще е клипа. Всъщност, Кланк не успя. Но сега ще почнем да... Ето 100% комплект. Какво да се каже? Може в коментарите ми предложите име за другата бактерия. И това е първата част от Plage Incorporated. Много интересна игра. Може да си стеглите. И това от мен. И от мен. Чао. Чао.